Втори епизод. Побързай, Франклин. Франклин можеше да брои през две и да завържи обувките си. Можеше да вдигне цип и да закопчава копчета. Но каквото и да правеше, той никога не бързаше. Побързай, Франклин. Не се бави точно днес. Не се тревожи, мамо. Няма да закъснея за рождения ден на Мечо. Всички ще извикаме изненада. Ще играем на музикално столче и на гоненица. Ще има сок от капини. А най-хубавото е тортата. Звучи чудесно. Приятно прекарване. Благодаря, мамо. Довиждане. Върви направо у Мечо. Да не закъснееш. Няма. Ела насам, Пеперотки, хайде. Здравей, Франклин. О, Лиско. Искаш ли да си поиграем? Съжалявам, но отивам на рожден ден на Мечо. И не бива да закъснявам. И аз отивам там, но още е рано. Имаме време. Да поиграем на криеница. 8, 9, 10. Скрит, не скрит, търся. Франклин вече трябва да е наясно, че не може да ме надхитри. Позалиско! Ти откри къде съм се скрил? Съмняваш ли се? Край на играта! Ей! Къде си? Побързай, Франклин! Нали не искаш да закъснеш? Не се тревожи, Лиско, идвам! Ей, сагичка! Четирилистна детелина! Носи късмет! Какви цветове! Като дъгате! Сигурно това камъче е единствено в целия свят. Ей! Има ли някого? Витрички! Здравей, Франклин! Искаш ли да си поиграем? Съжалявам, не мога. Отивам на рожден ден, Мечо. Аз също. Ей! Не искам да закъснея. Не се тревожи. Къщата на Мечо е след моста, отвъд капинака. Ще стигнем на време. А водата е чудесна. Ама аз... Моля ти се! Пази се! Идвам! Страхотен скок, Франклин. Права беше. Водата е прекрасна. Забавно е. Мислиш, че това е забавно? Ами това? Какво? Ужасно си смешен, Франклин. Вече имаш шапка. Да върви, момечо. Хайде! Хайде! Побързай, Франклин. Нали не искаш да закъснееш? Идвам! Ей, сегичка! Какво е това? Мидена черупка. Много по-малка е от моята. Но е гладка и блести. Като огледало. Копче.
Изглежда много старо. Навярно е на някой моряк или на пират, или пък... Здравей! Франклин! Здравей! Зайо! Да, Франклин! Зайо, кога успя? Бърз като заек и два пъти по-забавен. А да знаеш как скачам, да ти покажа ли, Франклин? Жабешки скок! Разбира се, Зайо. Но не мога. Тръгнал съм. На рожден ден. И аз. Наблизо е. След капинака. Имаме много време. Скок-подскок. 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 Франклин, там ли си? Франклин! Да, Зайо! Франклин, как успя да... Бавен като костенурка и два пъти по-хитър. Да подскачаме още малко. Стига толкова. Да върви, момечо. Хайде! Побързай, Франклин! Идвам! Ей, сегичка! Бейсболна шапка! Като старата шапка на Мечо. Може е да стане на някого. Топче! Страхотно! Здравей, Франклин! Ето ме! Здрасти, Охлю! Ще си поиграем ли? Нямам време! Отивам на рождения ден на Мечо. Рождения ден! Дано да не съм закъснял много. Дано се забавлявате. Охлю! Докато стигна, забавата ще е приключила. Тръгнах още вчера. Вчера ли? Да, за да стигна на време. А ето, че ще закъснея отново. Стига, Охлю, моля те, не плачи. Така е по-добре. Издухай си носа. Май много ти се иска да идеш, а? Да. Спокойно, ще те занеса. Наистина ли? Може да съм бавен дори за костенурка, но ще се постарая. Ела тук. Лиско тича бързо. Толкова бързо, че мина покрай мен, без дори да ме види. И видрата плува бързо. Мина от тук, без да ме забележи. Зайо също бърза. Изобщо не ми обърна внимание. Радвам се, че ти се движиш бавно, дори за костенурка. Ала все пак няма да стигна на време за изненадата. Почакай, Охлю! Шшшт! Мечо идва! Няма да надзърташ Мечо, докато не ти кажа. Добре. Едно. Побързай, Франклин. Две. Три. Изненада! Честит рожден ден, Мечо! Честит рожден ден! Благодаря ви, каква изненада! Охлю, ти дойде на време! Благодарение на Франклин! Честит рожден ден, Мечо! Благодаря, Охлю, радвам се, че успя. Какво криеш там, Франклин? Любимата ми стара бейсболна шапка! Къде я намери? Когато не бързаш, намираш много неща. Виж! Колко са хубави! И колко шарени! Това войнишко копче ли? Четирилистна детелина носи късмет. Истинско съкровище. Всичко това е за теб, Мечо. Честит рожден ден! Наистина ли? Благодаря! Може да не идваш пръв, но си чудесен приятел, Франклин. Хайде, Мечо! Побързай и разрежи тортата. Гладна съм. Бобърке. Да, Мечо, и аз съм гладен. Зайо.
Кой сега е бавният Окльо? Черпете се, момчета! Честит рожден ден, Мечо! Лош ден за Франклин. Франклин и Видричка обичаха зимата. Обичаха да правят снимки в снега и да ловят снежинки с език. Обичаха да правят снежни мечки. Но днес е по-различно. Днес Франклин имаше лош ден. Заповядай, слънчице. Боровинков сок в любимата ти чаша. Щурците в кашата ми са твърде много. Преди малко каза, че не ти стигат. Да, ама сега са много. Вземи моето кексче, ако искаш. Ти вече си го нахапал, не гоща. Любимата ми чаша! О, Франклин! Не съм виновен аз. Явно лакътят ти е в лошо настроение. Какво му е днес? Не знам, но не е от боровинковия сок. Трябва да е тук някъде. В този пъзел има твърде много небе. Здравей, Франклин! Здрасти, Мечо! Какво? Казах здрасти! Вали сняг! Искаш ли да поиграем? Редя пъзел! Какво? Редя пъзел! Ела у нас, щом свършиш, става ли? Добре! До скоро! Има да се мъча цял ден. О, не. Разбърка ми парчетата от небето. Какво ще правим сега, Видрички? Не се тревожи, Франклин. Аз ще се погрижа за тях. Небе? Вкусно! Франклин? Франклин? Какви бяха тези крясъци? Не съм крещял. Говорих си с Мечо. С Мечо ли? През прозореца. Излезте на чист въздух. Чудесна идея. Мамо, не ми се излиза. Добре, но няма да играя. Добре, просто излез. Но тихо. Продадено. Здравей, Франклин. Здравей. Какво правиш? Нищо. И аз. Затова мама ми каза да ида да се пързалям. Как пък не? Зловещо е. Какво? Откакто семейство Видри се премести и къщата е празна, изглежда, не знам, някак странно. Да, все едно не са живели тук. Виж моята! Браво, Франклин! Сетих се как ще изглеждаме страхотно!
Ей, Франклин! Франклин! Виж какви висулки! Да си вървим! Меча! Заповядай, Франклин, откъснах ти най-голямата! Май, аз трябва да мина първа, Бобърке. Не ме бива в спирането, а не бих искала да те съборя. Добре. Писта, идва гъси, която не се спира пред нищо. Хайде, предупреди ги. Много ти благодаря. Фью! Не ме замеряй, че ще ти дам да разбереш. Здравей, Бобърке! Здрасти! Виж ти, вече всички са тук. Освен семейство Видри, вчера се преместиха. Вече знам. Извинявай. Ей, Франклин! Сядай, ти ще караш пръв. Добре. Готов ли си? Да. Добре, защото потегляме! Внимавай с тревата, Мечо! Аз ли? Ти караш! Ей, какво стана със снега? Оле-ле! Не мога да завия! Опитай пак! Няма да успеем! Няма да успеят! Няма да успеем! Зави! Нали ви казах? Почти успяхме, нали, Франклин? Франклин? Махай се! Искаш ли този път ти да си отзад? Не! Това е най-лошевият ми ден на света. Франклин, няма такава дума. За мен има. Франклин, искаш ли да се пързаляме на езерото? Не, искам да се прибера. Той е луд. Вината не е моя. Какво? Нищо не съм направил. Поне не съм се опитвал. Аз... Какво не е наред? Всичко! Разбирам, че си имал лош ден, но това не значи, че трябва да хвърляш всичко по пода. Прибери си нещата. Хайде. Няма. Добре. Имаш нужда да постоиш сам в стаята си. Ще говорим след това. Никога няма да изляза. Франклин, какво става тук? Франклин, какво има? Замъкът ми. Разруших го. Винаги можеш да си построиш друг. Няма да е като този. Направихме го заедно с Видричка. Сега вече разбирам. Мъчно ти е, че приятелката ти Видричка се премести. Липсва ти и затова си ядосан днес. Да. Беше най-добрата ми приятелка. Може вече да не ни е съседка, но това не ви пречи да сте приятели. Наистина ли? Разбира се. Може да говорите по телефона. Или да си пишем. Ами да. Ще изпратя на Видричка една изненада. Чудесно. Франклин, защо просто не го сгънеш? Не, татко. Правя пъзъл за Видричка. Ще изпратя парчетата и тя ще ги сглоби. Сигурен съм, че ще й хареса. О, да. Видричката обича пъзелите. Пъзел?
Чудесна идея, Франклин! Другия път може и ти да изпратиш един. Да. Виж, пак заваля! Пак ще можем да се пързаляме. Май това не е най-лошавия ден, а, Франклин? Мечо, няма такава дума. За мен има. О, Мечо!